Значителни спадове в производството и продажбите отбелязват фирмите у нас в годишното проучване на Българската стопанска камара за оценката на бизнес средата през 2023 година. Най-малко засегнати остават доходите, които през годината са се увеличили в 70% от компаниите. Натрупаните кризи през последните години се отразяват върху показателите на фирмите, като всички бележат драстични спадове в сравнение с предкризисната 2019 година. Намаляват обемите на производството и продажбите, както и външните пазари. Растат обаче доходите на работниците и служителите, твърдят от бизнеса, като 80% от анкетираните казват, че са компенсирали инфлацията в доходите на своя персонал с ръст на работните заплати от 65%, с увеличение на ваучерите за храна с 16%, с годишен бонус 12% и с 3-месечен 7%. Расте делът на анкетираните, които одобряват присъединяването на България към еврозоната, както и информираността по отношение на Националния план за възстановяване и устойчивост и Европейския зелен пакт. Депутатите приеха ускорен график за изграждане на 7-ми блок в АЕЦ Козлодуй по американската технология, съобщава сайта Economic.bg. Проектът на решение беше прочетен от председателя на енергийната комисия Делян Добрев от място, тъй като достъпът до трибуната бе блокиран от депутатите на партия Възраждане. Проекторешението е внесено преди седмица от Бойко Борисов, Делян Добрев, Кирил Петков и Делян Пеевски и с него се задължава българският енергиен холдинг да увеличи капитала на АЕЦ Козлодуй нови мощности с 1,5 млрд. лева. В мотивите е записано, че холдингът разполага с финансовия ресурс, а целта е с парите да бъде финансиран следващия етап от инвестиционното намерение – възлагането на договор за изготвяне на инженеринга и техническия проект. До 31 март Министерския съвет трябва да предприеме действия за изпълнение на решението на Народното събрание за стартиране на необходимите процедури за изграждането на 8-ми блок. Разрешението за строителство се очаква до средата на 2029 година, а възвеждането в край на търговска експлоатация в края на 2034. Великобритания обяви в понеделник, че ще въведе нов механизъм за ценообразуване на въглеродните емисии до 2027 година за стоки, внесени от страни с нисък или нулев данък, като част от усилията за декарбонизация, предаде Reuters. Правителството съобщи, че механизмът за коригиране на въглеродната граница ще се прилага за въглеродно-интензивни продукти в секторите на желязото, стоманата, алуминия, торовете, водорода, керамиката, стъклото и цимента. Наложеният данък ще зависи от количеството въглерод, емитирано от производството на вносните стоки и разликата между въглеродната цена, която се прилага в страната на произход, и цената, с която се сблъскват производителите във Великобритания. Данъкът ще гарантира, че въглеродно-интензивните продукти от чужбина, като стомана и керамика, се сблъскват със сравнима въглеродна цена на произведените във Великобритания, заяви финансовият министър Джереми Хънт. Канадското правителство се готви да приеме правила, изискващи всички нови превозни средства, продавани в страната, да не отделят емисии до 2035 година, съобщава Bloomberg, цитирайки местни медии. Федералното правителство ще обяви регламента, наречен стандарт за налагане на електрически превозни средства, през следващите дни, с цел постепенното прекратяване на продажбата на нови превозни средства с двигател с вътрешно горене, информират Canadian Broadcasting Corporation и Toronto Star, цитирайки е назован високопоставен държавен служител. Новите правила ще изискват превозните средства с нулеви емисии, които включват електрически превозни средства, водородни коли и плъгин хибриди, да съставляват 20% от всички продажби на нови автомобили през 2026 година, 60% през 2030 година и 100% през 2035 година, изтъкват медиите. Правителството също така иска да гарантира, че електромобилите са достъпни за потребителите в Канада на фона на опасенията относно липсата на доставки.